Съпредседателят на Продължаваме промяната Асен Василев бе официален гост на тържествата на връх Средногорец. Депутатът каза, че днес, за да си отвоюваме по-добър живот, само трябва да стигнем до урните и да не оставим друг да решава вместо нас. Това, че за първи път от толкова години, от десетилетия нямаме спад в населението, показва, че сме прекършили тази убийствена тенденция да се топи държавата. Но трябва още 4, 5, 6 години да вървим в тази посока, да се инвестира в хора, да се вдигат доходите. Това е пътя напред за България. Но нещо много ясно трябва да се каже. Този път е към Европа, не е към Москва. Пътя към Москва, той е път на бедност. Този път сме го гледали. Ако запазим темпо от последните 3 години, следващите 3-4 години ще достигнем минимална заплата 1000 евро, средна заплата 2000 евро. По-скорошно отваряне на граничния пункт край Родоземец е сред приоритетите пък на Михал Камбарев, водач на листата на ППДБ за Смоленски регион. Успяхме да придвижим теми, които 30 години буксуваха на едно място. И едната тема я виждаме от тук с очите си. Този път между Родоземе и Смолен ще се ремонтира основен ремонт. Допреди няколко години ни обясняваха, че 1 км ремонт струвал 1 милион. Отсечката е 23 км, сумата е 9 милиона. Двамата призоваха родопчани в неделя на изборите да подкрепят коалицията с бюлетина номер 26. Купуването и продаването на гласове е престъпление.